Дишайте дълбоко и издишайте. Чувствайте, че сте в пълна безопасност. Всичко е наред. Отпуска се всяка клетка в вашето тяло, всяка частичка. Вие сте напълно спокойни. Пълен баланс и хармония. Чувствайте, че тялото ви се изпълва с любов. Огромна любов. Върнете се към миналото и си спомнете момента, когато чувствахте, че сте най-обичани. Бяхте мъничко бебенце. Мама ви прегръщаше, целуваше, обичаше. Усещате тази огромна любов в момента. И тя се запаметява в вас. Чувствате и усещате огромна любов във всяка частичка от вас, във всяка ваша клетка. Мислите, съзнанието, подсъзнанието изпълва се с любов. Чувствайте, че за вас има много любов в света. И е време да си позволите да я видите. Любовта е навсякъде около вас. Чувствайте, че сте обичани. Вие сте желани. Дошли сте с много любов в този свят. Всяка частичка от вас е създадена с любов. Очаквали са ви и първата глътка въздух. Тепло ли с любов? Всички са чакали вас. Се родите да ви има. Чувствайте, че се изпълвате с огромна любов. Аз съм нужен. Аз съм нужна. Аз съм обичан. Обичан съм. Мен ме обичат. За мен има много любов. Аз съм нужна. Аз съм нужна. Чувствайте тази огромна любов, която ви изпълва. Изпълва всяка частичка от вас. Изпълва всяка ваша клетка. Почувствайте, че винаги сте били обичани. Имало е нужда от вас. Хората имат нужда от вас и винаги е било така. Но вие не сте си позволили да повярвате и да видите, че заслужавате любов и че за вас има много любов. Почувствайте, че приемате сега цялата тази любов.
Обичам се. Щастлив съм. Чувствам се добре. Мен ме има. И докато ме има, ще има много любов за мен. Има много любов за мен. Чувствайте, че от днес нататък ще сте осъзнати и ще забелязвате любовта, с която ви гледат близките, познатите, непознатите, хората по улицата, хората, с които работите, вашите клиенти, съседи, хората, с които се срещате всекидневно. От днес нататък за вас ще е възможно да почувствате любовта на всички, които ви заобикалят, на всички наоколо. Има много любов за мен. Позволявам си любовта. Има много любов. Чувствайте, че се изпълвате с благодарност за огромната любов, която са ви дали родителите, семейството, приятелите, партньори в живота. Вие сте изпълнени с любов, получили сте любов. И до сега, през травмата, не сте забелязали тази любов. Но за сега всичко ще се промени. Всичко ще бъде различно от днес нататък. От днес нататък си разрешавате да чувствате любов към себе си. Разрешавате си да се обичате. Разрешавате си да чувствате любовта на другите. Да виждате любовта на другите. Да забелязвате любовта на другите. И да отвръщате с любов. Взаимна любов. Между приятели, познати, непознати, към децата ви, към родителите ви, към партньор. Днес нататък живеете във взаимна любов и за вас е възможно да я чувствате, да я усещате. Любовта е навсякъде около вас. Има любов за вас. Позволявам си да живея в любов и в благодарност. Разрешавам си да се изпълням с любов и благодарност. Чувствате, че целият ви род ви подкрепя и ви казва: разрешаваме ти да виждаш любовта, да чувстваш любовта, да живееш в любов. Ние те обичаме, дете наше. Получавате огромна подкрепа и енергия, любов от целия ви род, от мама и от тата, от бабите и дядовците. И предавате тази огромна любов напред на своите деца, внуци, към бъдещето напред. Живея живот в любов. Усещам любовта, получавам я от всякъде. Отварям се за получаване на любов, за чувстване на любов и предавам любовта към другите. С отворено сърце.
Аз мога да обичам и да бъда обичан. Разрешавам се да съм обичана и да обичам. Безопасно е да обичам. Безопасно е да ме обичам. Да бъдеш обичан е удоволствие. И да обичаш е удоволствие. Живея живот в любов. Изпълвам се с любов. Всяка клетка, всяка частица